Здравейте, Титокаджи, здравейте, колега Горбечи, здравейте и вие, Хамалджи. Ко правим днес? Ами днес излизаме да контролираме строителните обекти в Германия. Как се работят, дали работят и как ги строят жилищата в Германия. Айде, Бахим, да извършим един контрол заедно. Тръгвай сме. Ей, това е обекта, който ще контролираме и трябва да изкараме някой допълнителен лев. Ей, така се водят първи в Германия, брат. България ремонти, в Германия ремонти. Всичко трябва да се закара на горния етаж. Тие там също. Както ти казах, не сме по строителните обекти. Това ще е банята тук. Това ще е детската стая. А това ще е холът. Може и да е хол с кухня заедно. Точно така. Ей, в ъгъла ще е кухнята. А тя ще изглежда точно ей така. Хората предварително си правят плановете. Fucking a bitch. А ти какво правиш? Аз съм Хамалджия, брат. Боден ламинат. Това. Ей, тия ламинати. Ей, тая саморазливна замазка. Трябва да се изкара горе. Асансьора. Асансьора не работи си трет. Няма кой да управлява кранчето. Че аз да ти покажа какви стени си правят хората. Една стена, изолация 15-20 см. Още една стена. И отвън с топ да те ударят, нищо няма да му стане. И звук не се чува. Нашите в България като ги думнеш така и се тресе цялата сграда. И викат, ние строим жилища. Жилища. Това е интересно. Това ще е банята. Това ще е. И това ще е банята. Че? Това може да е нещо като. Да, това ще е нещо като килер. Банята ще е тук. А това ще е всекидневната. Колко квадрата е? 7-8 метра на там, 5 метра на там. 35-40 квадрата. Това ще им е спалнята. Само с една спалня. Стигай. Чай. И това ли е към това жилище? Не, това ще е друго. Това ще е 58 квадрата. Фермитет. Дадено под най. Още обсега. Аз да си изпуша една цигара, да не се правя много на шеф тука. После да не ни сритат. Комулицата си, тергит, не ни трябваше. Та искам да ти кажа, че с материалите, които се харчат за една сграда в Германия, в България ще си построят 3 блока. Благо. Две стени. Харчат материал колкото за 2 блока в България. И това сега през лятото те държи хладничко, през зимата топличко. Видяхме хамалите какво правят. Покажи ни майстора какво прави. Чай. Ей, тук са лепили виж. Такова. Изолация. Искам апартаментче от тук. Ей, тая тераса. Ей го майстора, какво прави? Виж сега какво прави майстора, виж се. Разкарва се ей тук четката, нали? Ей тук си разкарва четката. Ходи го, питай сега, той ще каже, аз съм много изморен. Саморазливна замазка. Ей, това е. Ей, толкова тънка е. Ако не знаеш кое е саморазливна замазка, ей, това е. 1 мм. Майстора, по-изморен от мене. Нали види аз какво прави? Ама го питай сега, той ще каже, аз съм капут. Та ако баща ти е беден и ти си се родил в бедно семейство, това не е твоя вина, брат. Но ако вече си станал на 25-30 години и все още едва свързваш двата края и все още си беден, отиш по строежите, фабриките за минималното заплащане, това вече е по твоя вина, брат. Защото вместо да се образуваш, да се научиш как да печелиш пари, ти си решил цял ден да седиш пред монитора на компютъра и по телефона.
да си играеш игрички, вместо да обогатиш познанията си. На теб просто ти е по-лесно да се шляеш с приятелите по кафетата, вместо да вземеш една книга и да се образуваш. Стегни се, стига рева и стига обвинява другите за несполуките си. Продължаваш да си беден, защото не спестяваш. Не можеш да спестяваш, защото харчиш парите си за ненужни неща. Харчиш парите си за показност. Харчиш парите си за марки. Е важно с каква марка дрехи си облечен. Важното е да си чист и спретнат. Марката е без значение, брат. Ти плащаш тройно, петорно повече за марката. Затова си спестявай парите. Спестявай и инвестирай на точното място. В точния момент. Та пътя към успеха ти е в постоянството, упорството и в дисциплината ти. Ако нямаш дисциплина, ако седиш до 1 до 2 часа през нощта пред телевизора, пред монитора на телефона си и спиш до 11-12 на обяд, не очаквай много неща от този живот и нямаш право да очакваш много неща. Най-голямата грешка на младите днес е, че са комерциалисти, че искат от всичко най-доброто, но не дават насреща нищо. Празни в душите, празни в главите. Говоря пак не за 100%, а поне за 70-80% от младите. Гледат по цял ден в Инстаграма. Кой как живее, кой как се облича, кой каква кола кара. Обаче забравя, че живота не е Инстаграм, брат. Там се споделя най-хубавото. Животът на никой не протича тъй безпроблемно. Всеки си има своите проблеми, всеки си има своите дертове. Затова, за да успееш, трябва да бачкаш. И то яко. Когато тръгнеш към целите си, към успеха си, нищо не трябва да те спира. Трябва да си като танк, като булдозер. С висене по 7-8 часа пред телефона нищо не можеш да постигнеш, момче. Както и да е, живи, здрави и до нови срещи.